Здравейте, хора! Както знаете, има нов апдейт на Brookhaven, Lego апдейт. Има 4, предполагам, 4 нови коли. Да. И сега заедно с вас ще съберем Лего купчета, за да спечелим поне една. Аз вече от един друг акаунт имам такава кола. И полицейска, и сега ще избера нещо друго. Добре, айде, понеже съм червена днес, ще избера пожарникарската. Така, избираме с някаква кола. Сега ще обясня как стават тези неща. Избираме с някаква кола. Тук съм нещо да видя. Добре. Значи сега, избираме си някаква кола, която ви хареша, и идвате пред табелката и натискате на ето това. Старт. И сега трябва да намерите определен брой купчета. Те са ви показани, не трябва вие да си ги търсите. Да, и сега можете, например, да си вземете някакво превозно средство и да си ги събирате. Хора, едва тук ще събрах 30. Ето го, хора, и последната. Ето вече сме си отключили пожарникарската кола. Стойте обаче. Само да ги намеря, че те... Ето. Ето. И това беше. Чао, чао!